И тази седмица е към своя край, 17 януари. Развълнувани от толкова много неща, които ни се случиха. С удоволствие обявявам поредното издание на Минути за култура. Аз съм Кирил Аспърхов, а вие с телевизия Черно море. Няма и броени часове и дни от завръщането на Варненската опера от поредния си гастрол в Банско, където уесайски истории Чикаго направиха това, което трябваше да направят, да впечатлят, да взривят публиката, да я аплодират от сърце и да чака с нетърпение следващото издание. Броени си дните от завръщането на изборът на Марта на Варненския театър от Лондон, което е великолепно. В същото време тримесечното турне на Варненският балет продължава да шества из Великобритания, което е повече от приятно. И ето приятния повод да разговарям с директорът на театрално-музикален продуцентски център Даниела Димова, една от примите на Варненската опера. Добър ден! Все още сме януари. Да бъде честита новата разбира година, се, да бъде още по-успешна и в ред на тези откровени пожелания поднесете и вие вашето пожелание. Моите пожелания към слушателите и зрителите на телевизия Черно море, която е наш верен партньор в всички творчески и професионални начинания на Варненската драма и опера, са за много здраве, много късмет и заедно да се преживееме и в новата 2020, както се казва, година, да се преживееме великолепни представления, които ще донесат радост на публиката и на артистите. Сега хвърлих поглед върху една равносметка за миналата година. Оказа се, че и театъра, и операта увеличават броя на зрителите, както и увеличават приходите от продажба на билети, което е великолепно. Както и увеличават заглавията, които се играят. Колкото и да е непосилно, факт. Но питам, за тази година, какво се задава? Какво да очакват варненци? Какво да очаква българската публика, защото аз не мога да си представя Варненския театър и Варненската опера да не гостуват с най-добрите си заглавия в другите градове на България, даже в чужбина. Пред това се задави и опера в летния театър. Така че бъдете безпощадни и откровени, споделете всичко. Да, след това експозе, което направихте, наистина с удоволствие ще споделя с нашите зрители, че сме буквално в навечерието и на първата премиера за 2020 година. Премиерата е театрална и какво по-добро начало на новата година от един мощен, силен и изключителен спектакъл, който не се съмнявам, че ще мине много успешно. Отело от Шекспир. С изключителен постановъчен състав, професор Пламен Марков, режисьор Мира Каланова, костюми и сценография и Петя Диманова, музика. Те са влюбени във Варненския театър. На 20 и 22 януари са премиерните спектакли. И няма случай, в който ние да направим през януари премиера и тя да не отиде на голяма сцена в столицата. Такъв е случай, разбира се, и с предстоящата премиера на Отело. Вече мога да кажа, че датата за Отело в София на всички наши почитатели в столицата и от близките места до столицата, които там ще предпочитат да видят Варненския театър, 9 март на сцена на Народен театър Иван Вазов гостува в Варненския драматичен театър с Отело. Следват, разбира се, всички наши последни премиери, представления в януарския ни афиш. Ние го открихме съвсем наскоро, преди 2 дни, с двубой от Иван Вазов. Започваме годината българска класика с 100 години Иван Вазов. И мисля, че това е една много добра посока на развитието на нашата театрална програма. В навечерието сме на честването на 100 годишната на театъра. Точно по този повод ви питам, защото вече ни пуснахме информацията за предстояща премиера на Тютюн. За първи път театрална реализация на тази българска класика и то по повод 100 години варненска драма. Какъв екип?
Екипа е подобаващ. Още в предходното лято на 19-та година направихме разговори и стигнахме до споразумение с носителите на авторски права. Двете сестри Димови, Сибила и Теодора Димова, известната българска писателка, наследниците на Димов. И след това вече на нас ръцете ни се развързаха, след като имаме достъп до текста. Подходихме изключително сериозно и професионално. Текста се адаптира от Юрий Дачев, драматурга, който работи в... Много голям успех в такива... Да, изключителен успех и той е в много близка връзка с режисьорката, защото е важно, когато се прави адаптация, драматизация на един толкова български известен текст, какъвто е Тютюн. Все пак връзката и с режисьора, който ще постави спектакъла. Да, но всички питат, коя ще бъде Ирина? Това днес няма да го споделим с нашата публика, да, с нашите зрители, защото е право на режисьорката Бина Харалампиева, която от много години не е идвала да поставя представление в Варненската драма. Тя скоро, мисля, че до 2 месеца, 3, ние ще имаме обявен състав. Ще ми съдействате да разговарям с нея. Ще имаме обявен състав и ще държиме нашите зрители в така информирани. Върнахме Явор Гърдев на Варненска сцена. Неговият дракон продължава да шества победоносно по българските сцени, но той няма начин да направи нов спектакъл по повод тази 100 годишнина. Разбира се, Явор Гърдев, още когато приключвахме работата по Дракона, се знаеше, че се върви към финализиране чисто на документалните въпроси относно ремонта, предстоящия ремонт на филиала. И това, което той ми каза тогава, преди година и половина, беше: Даниела, не знам с коя ще бъде пиесата, но мога да ти кажа, че искам аз да съм първият режисьор, който ще направи премиера за откриването на новата сцена на филиала. Много очаквам това да се случи през 21-а година, дано да се случи в 100 годишнината на Варненския театър. Но най-важно е, след като започне ремонта, всъщност той да бъде достатъчно качествено и добре изпълнен. Така че нека да оставим това в ръцете на... Така, когато му дойде времето да се случи, но режисьора ще бъде Явор Гърдев. Това можем да го обещаем на нашите зрители. А имаме ли притеснения за ремонта на филиала? Осигурени ли, обезпечени ли са финансово всички тия операции? Защото знам, че трябва да се променят съблекалните, сцената, фоайето, дори балкона трябва да се възстанови, даже и ложите, да не говоря за седалките. Болка ми, това го споделят и зрителите, затова питам. Целият проект отдавна е направен. В момента, тъй като споразумението за ремонта на театъра е с водещата функция на община Варна и разбира се с участието и на Министерство на културата и Театрално-музикален продуцентски център Варна, ние очакваме община Варна да проведе своите обществени поръчки. Даже мисля, че в момента вече е приключил набора на кандидатстващи по СМР. Така че много скоро, може би, ще има и новини от общината за някакъв начален старт на този дълго очакван ремонт. Дано нищо да не промени ремонта на филиала, защото варници заслужават тази сцена. Напротив, ние очакваме много... България, който има две сцени. Очакваме много да се промени, много очакваме да се промени, тъй като 54 години знаем, че тази сцена не е ремонтирана и там компромисите са изключително големи и за артистите, и за публиката в условията, нали, които се предлагат. Но благодарим на публиката, че е вярна и идва заради високото изкуство, което се случва на сцената. Надявам се, че след ремонта това ще бъде един нов тласък на развитието и на трупата, и на нови премиери, защото възможностите технически, които ще даде една нова сцена, те ще бъдат подобаващо осъществени. Нека да си позволя още един театрален въпрос. Имате ли обяснение за успеха на детските постановки, които се правят на вечерята на Коледа на Нова година?
Ами ще ви кажа, зад всеки успех стои много труд. Тук политиката на театъра още в предходните повече от 6-7 години пе да възстановим този цикъл, когато амблок, нали, в процеса на 10 до 2 седмици времето точно преди Коледа, ние успяваме ежедневно по 2, някога и по 3 спектакъла да предложим на мълчуганите. Първата година ни беше толкова успешна, но аз мисля, че вече ние вървим към един сериозен ръст на зрителите и може би ще достигнем една минала така голяма цифра от 10 000 деца. Пожелавам го на целия наш отдел по маркетинг и реклама, които много работят, за да имаме този резултат. И разбира се, разковничето на всеки един успех е качеството на представлението. Ние си позволихме да направим тази година един много богат, много красив спектакъл с великолепната сценография на Даниела Николчова, какъвто не винаги за най-младите се прави. Също така имаме и детски представления. Например, ето сега съвсем наскоро, на 25 януари имаме Сън на Стоян Радев Гек, нашия актьор и режисьор. Това представление също се радва на голям зрителски интерес и то е спектакъл не само за най-младите, но и за семейства, така да се каже. Примерно баба и внуче или родители с млад човек, много добре. Похвално е това, че театър наистина възпитава младото поколение, защото се позволих няколко пъти да гледам детски спектакли. Ужасен от шума, привлизането, настаняването им, в момента, в който започва спектакъла, онемяване в салона. И накрая ини неистови аплодисменти, които ни се накарат актьорите да полетат на душите на децата, което е похвално. Например, сега на оперни води. Знам, че тези 10 години опера в Летния театър вдигат много високо летвата и на очакванията на зрителите. Какво да очакваме това лято на Летния театър? Какви заглавия ще бъдат премиерно поставени или възобновени? Какви звезди да очакваме, защото тези спектакли без звезди нямат тази тежест? Да, наистина, когато зад гърба си вече имаме 10 издания на опера в Летния театър, това е и много укрилящо, защото за да имаме тази годишнина и забележете, от самото създаване на Летния театър винаги е имало летни представления, но никога сезона не е бил в 3 месеца, така както ние го възобновихме преди 10 години и имало години, в които въобще липсваха такива оперни мащабни представления, но това е една много голяма отговорност към точно идващата година, в която ние трябва да предлагаме още по-атрактивни и още по-интригуващи заглавия и, разбира се, гастроли, а също така да предложиме и най-доброто лице на варненските оперни артисти, които винаги имат свои участия и представления и на тази сцена, и на лятна сцена. Това, което мога към днешна дата да споделя с нашите зрители и, разбира се, с теб. Откриването на опера в Летния театър ще бъде на 18 юни с забележителния спектакъл на големия Франко Дзефирели Аида. Мога вече да обявя това начало, тъй като проведохме предварителните разговори и постигането на договорни отношения, за да можем да вземем авторските права върху сценография, костюми, грим, перука, обувки, всички атрибути и реквизити на оригиналния авторски спектакъл на Франко Дзефирели. Имаме право да сложим неговото име в афиша и, разбира се, спектакъла няколко месеца по-рано ще дойде на DVD, който от наши режисьори, които работят тук и са щатни, ще бъде по същия начин поставен на сцената на Летния театър.
Малко е рано още да обявим солистичния каст. Аз мисля, че е достатъчно това, че ще започнем с, че варненската публика и гостите на Варна ще могат да видят оригинален спектакъл на Франко Дзефирели. Мисля, че от такава величина представление на варненска сцена никога не е имало. Никога не е имало. После минути ни удържи молитва. Не мога да не спомена поканата ни отново за гастрол на голямата Александрина Пендачанска. Тази година тя ще поднесе на варненската публика превъплъщението си като Леди Макбет. Като премиер за Варна. Точно. Този спектакъл Макбет е една продукция на... в колаборация с театъра в Скопие. Ще го предложим на нашата публика. И може би и други артисти, които могат да обявят специално за Макбет. Това е участието на големия български баритон Кирил Манолов, като самия Макбет, и Иван Момиров. Мисля, че това е достатъчно за сега, да кажем, тези две оперни премиери. Очакваме, разбира се, и нашата нова постановка на Бал с маски. Тя е поверена на диригент-постановчика Кръстин Настев, режисьор Кузман Попов. Ще имаме изненада като костюмограф и сценограф, артист от Испания. Но това ще го кажем в последствие пред нашата публика. Дочакваме ли изригване на варненските премии Дими Райчева, Илина Михайлова, Ирина Жекова? Разбира се. Разбира се, не може да имаме Варненско лято без тях на сцената на любимия летен театър. Може би е интересно да кажем за нашите слушатели, тъй като опера в летния театър оформи своите три модула – опера, мюзикъл и балет, кои ще бъдат и мюзикълните изненади. Нямам търпение, нямам търпение. Тази година ще зарадваме публиката. Още за първа пролет ще бъде предпремиерата с голяма премиера на летния театър и на една вечна оперета «Хубавата Елена». Хубавата Елена, от сега мога да кажа, че едната е Илина Михайлова, а другата е Лили. Те и двете ще съберат своите почитатели и не се и съмнявам, че публиката подобаващо ще оцени този спектакъл на професор Светозар Донев. Кръстин Настев е отново диригент-постановчик в колаборация с диригента Стефан Бояджиев, който е втори диригент на постановката. И мюзикълните премиери. Парижката Света Богородица. Е ли много тежко и отговорно за варненската трупа? Това заглавие привлече като магнит още преди една година нашето внимание и решихме, че Варна заслужава да има и своя френски мюзикъл, който до този момент ние не сме произвели. Музиката е изключително вълнуваща. Темите, които се засягат в парижката Света Богородица, са и вечни, и много актуални към днешно време. Кастинга вече мина за парижката Света Богородица и, разбира се, след предпремиерите, които ние ще направим в навечерието на Великден през април месец на закрита сцена, в пълен блясък ще видим и на летния театър. А втората ни мюзикълна премиера е едно заглавие, което ще бъде новина въобще за България и за първи път във Варна и България. А мюзикълът се казва «Аз Чаплин» в постановъчен екип, който само адмирация е заслужил до този момент във Варна, режисьора Борис Панкин и маестро Страцимир Павлов като диригент. Пропуснах да кажа, че на парижката Света Богородица също режисьора е един приятел на варненската трупа музикална, който много хубави представления направил в последните години с нас. Това е маестро Петко Бонев, режисьора Петко Бонев, отново с Страцимир Павлов. А диригентът Борислав Иванов се продължава ли така енергично да държи палката и да диктува музикалния вкус на варненци?
Маестрото е богатство за нашия театър, че можем да го имаме, че той успява със своята работоспособност и на тези години да бъде на представленията, да може да дава своите полезни съвети на младите колеги и да се осъществява един контрол на това, което ние предлагаме на нашата публика. И много добре режисира младите диригенти. Но още през януари месец маестрото хваща и диригентската палка на 29 януари, спектакъла на Набуко, за който сме поканили и господин Игнат в ролята на Набуко, който е световно известен баритон и директор на Букурешката национална опера. Ето това представление ще дирижира маестро Борислав Иванов. Не ли стигнаха минутите да направим още по-щедра разходка? Аз уверявам зрителите, че през следващите месеци това ще го направя. И с артисти, и с певци, и с режисьори. Така че ще приобщавам към новите изисквания и новите представления. Може би е добре, все пак от днес, 17 януари, да поканим нашите зрители, както вече го направихме за 20 и 22 за премиерата на Отело, на сцена, на основна сцена на Варненския драматичен театър Стоян Бъчваров. Също така да ги поканим и на първото представление на Варненска територия за откриването на новата година с оперно-оперетна гала на 24 януари с изключителни млади таланти и надявам се, че от този концерт ще се роди и една нова звезда, дирижира Стефан Бояджиев. Хубаво е да кажем, че в настъпващия февруари, който скоро идва, ние предлагаме едно богатство от три симфонични концерта, като първия е на 7 февруари с Марио Хусен, световно известният български цигулар Марио Хусен, като солисти на диригентския пулт Георги Димитров, а на 20 и 21 февруари в две поредни дати, защо? Поради зрителски интерес. 20 и 21 февруари симфоничен концерт с магьосника отново на цигулката, този път българския концерт майстор на концерт Гебал Амстердам Веско Пантелеев Ешкенази. Дирижира Мартин Пантелеев. Мисля, че тези богата, концерти... Богата програма. Заедно с 14 февруари Любовта никога не умира от Ендрю Лойд Уебър е едно добро начало на новата година. И послание. От сърце благодаря и пожелавам успех на екипа, който водите и да се множат публиката, да се множат зрителите, приходите от спектаклите, нови заглавия и нови успехи. Не само във Варна, не само в България, а и в чужбина. Да бъде. Благодаря. Успеха да ни следва. Така разговарях с Даниела Димова, директор на Театрално-музикален продуцентски център Варна, уважаеми телевизионни зрители. Пожелавам си от сърце, ви от сърце успешна събота и неделя от екипа на телевизия Черно море. Останете на вълните на нашата телевизия, телевизията на нашия град. До понеделник по същото време с усмивка и от сърце. По моя слънчев диагонал, Варна Петрич, Петрич Варна.